Може ли тези мачове да ги гледаме на Вилър? Може. А може ли някъде на слънчице, например в Гърция? Може. Стига да има интернет. Може ли някъде на Сянка? Може. А може ли да ми подадеш коктейлче? С Bebops всичко може. Дори да гледаш интерактивна телевизия в чужбина, независимо от интернет доставчика. Bebops от Pulsat.com.